нашите партньори са най-вече са визи, които с годините са повярвали в това, което ние правим и си говорим на техническо ниво такова, че когато има проблем с турбокомпресор, той често е свързан с някакъв проблем от двигателя. В практика условията, при които работите, нашата работа е такава, че като направим дефектация на турбокомпресора, да установим причината за повредата, след което трябва да го обясним на някой, който е технически доста грамотен, да се казва, за да отстрани причината за повредата на турбокомпресора, така че след това клиента да е доволен, да се ползва автомобила, без да се връща, да има повторни ремонти, вече, които ще бъдат за нечия сметка. Това е най-малкото нещо, което ние желаем. Нещо, което вече е направено, да се изпълнява с повторно правене. И нещо, което искам да обясня за клиентите е, че когато има проблем с турбокомпресора, е хубаво да се обърнете към човек, който има опит с това нещо, за да ви насочи към по-бързо решаване на този проблем. Защото когато проблема с турбокомпресора вече се появи, това не означава, че само той е дефектирал, просто той вече е вследствие от това, което се случва в двигателя.